Здравейте хора, аз съм Чефо, вие сте с Активно без граници по Кот Хелт ТВ и днес ще направя една от първите си кондиционни тренировки в живота, заедно с моят треньор Боримир. Между другото, предполагам, после ще направя някоя бокс среща. Абсолютно, ще стигнеш и до този момент, но преди това трябва да се запознаеш с някои основни физически качества и да развиеш някои от тях, доколкото е възможно. Естествено, това е една много малка част, една капка в морето от цялостната подготовка на атлета. Искам от тук да влизаме в стълбата. Добре. И да координираш долните си крайници заедно с ръцете. Влизаме с двата крака в средата, излизаме с двата Добре. Крака отстрани. Така, започни бавно първо. Чакай сега, един въпрос. Трябва ли да правя крачка напред? Или правиш директно крачка отзад, напред, когато тука. Излезнеш, да. Значи така. Добре. Да. Мисля, че мога да направя наведнъж. Искам да го направя за 5 секунди до края. Е, за 5 секунди няма как, но дай, поне да за 6 и половина. Може пък да ме изненадаш. Охо-хо. Може би първо трябва да видиш. Айде покажи. От тук искам бързина. Бам, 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 бам. Коремната стена готов ли си да изпробвам? Добре, искам да дигнеш левия крак и дясната ръка. Левия крак? Да. Левия крак и дясната Добре. Ръка. Добре. Не. Извинявай. А ляв крак, дясна ръка? Да. Добре, ето тук виждаш, когато се осложни упражнението, че ти не си достатъчно подготвен, започваш да трепериш. Искам да не ми позволяваш да те разбалансирам. Добре. Айде сега смяна на крайниците. Противоположни крайници отново. Добре, добре, дръж. Пари ли ти на корема? И малко. А сега? Малко. Добре. Пускай. Тук не си перфектно зле, между другото. Да. Чакай, само ми кажи къде трябва, откъде ще мина. Аз ми целя в главата, ти искам в ляво и в дясно. В ляво и дясно? Да. Добре. Може и да клякаш. Мамо, стара. Само внимай да не падаш. Добре. Колко килограма си? 70 и... Това са 30, 50, да 50 килограма съм. Давай. Да видим какво става. Да дърпам ли? Дърпай. Добре. А и не трябва да спира, така ли? Не трябва да спира, трябва да си хванеш ритъма и да движиш. Точно така, дърпай, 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 дърпай. Изпечи гърдите, защото абсолютно браво. Много добре, дишай. Не компенсирай с тялото. Искам сега бегом да я върнеш. Хвани малко по-високо. Добре. Супер. От тук по най-бързия начин искам да трансформираш силата в удара. Хващаш, завърташ, прикляхваш и удръш силно. Я по-добре стъпай назад, не да я скачаш. Така? Да, да не стане грешка. Добре, схвана за какво става въпрос. Да. И последното от упражненията е, искам да се хванеш на лоста. Сигурен ли си? Више. Това, разбира се, не го правим с всеки любител, но на мен ми беше интересно да видя какво ще се случи. Добре. Дойде време и за твоето предизвикателство. То ще бъде една малка част от нещата. Имаш 5 упражнения, които трябва да изпълниш в рамките на 30 секунди, с 30 секунди почивка между тях. И трябва да се справиш, защото мен ме е страх, иначе да те пусна горе на ринга. Трябва да се представиш перфектно, разбираш. Много високи очаквания, но добре. Този комплекс в момента ще покаже твоята силова издръжливост на какво ниво е и ти предлагам да стартираме. 3, 2, 1, старт!